Здравейте! Показваме ви апартамента, който продаваме с изложение изток, запад. Това е хола. Тук имаме детска площадка и игрище. Отваряме. Така. Детската площадка. Ескрите. Няма тъпочиския кош. Слънчевко е. Следващия блок е твърде далече. Затваряме, за да чуете колко е тихо. Вратата към балкона и портала, от който ще влезете в следващата стая, където е кухненския бокс с хладилника, трапезарната част и балкона. Едната спалня с слънчице рано сутрин. Другата спалня с слънчице сутрин. Гледката до следващия блок е толкова далече. Място за паркиране. Малката баня. И голямата баня. Накратко, това е апартамента. Ще забравя. Каминката с сложените вече коледни и новогодишни подаръци.